Здравейте, приятели! Казвам се Геннадий Георгиев и съм координатор на партия Величие за град Шумен и Шуменска област. Много хора ме питат за Величие ли искате да гласуваме. Това ми го казаха онзи ден на протеста и аз се замислих какво да отговоря на тези хора. От една страна, не мога да кажа на никой за кого да гласува, тъй като той си има свои собствени предпочитания. Но това, което мога да препоръчам е, нека да гласуваме за работещи организации. В случая за работещи партии. И ако всички, които са свършили някаква работа, всеки, който прецени, иска да прецени реално за кого да гласува, нека да провери кой какво е свършил до момента. И ако намери по-работеща организация, нека да гласува за нея. Но как по най-добрия начин да опознаете хората, за които искате да си дадете гласа, да им се доверите и след това да им търсите отговорност? Най-добрият начин е да се запознаете лично с тях. И за това каня на 23 декември от 18 часа всички да се запознаят лично с Ивелин Михайлов и екипа на партия Величие. Заповядайте в театър Васил Друмев, вижте, проверете, преценете. Ако смятате, че тези хора заслужават вашето доверие, гласувайте за тях. Ако не смятате, че заслужават вашето доверие, не гласувайте за тях. Гласувайте за някой друг. Така че очакваме ви, задавайте вашите въпроси, задавайте това, което вас лично ви интересува, как да се подобрят нещата. Пък и в крайна сметка колко парламентарно представени партии, които онзи ден бяха на консултации при президента Румен Радев, ще посетят нашия град. Ето, след консултациите идват директно в Шумен. Каква по-добра възможност да си зададете вашите въпроси, да получите адекватни отговори и да прецените за кого да гласувате на предстоящите избори. Успех на всички и ви очакваме в театър Васил Друмев в 6 часа на 23 във вторник. Заповядайте!